Здравствуйте, ребята! Здравейте, приятели! Днеска тук ще правя тия хора, ще сея арпаджик и чесън. Подравних мястото. Сега ще правя бръзнички. Ето. Много е топло. Сега е 10 часа, 10 февруари. И ще почвам тук с той търмъч, с този инструмент. Това се казва търмък, на руски не знам как е. И мотичка на български. И сега ще правя брезнички тук така. По конец. Конец с лявата ръка не мога да копая, но виждате как става и ще сея арпаджик. Ето. Това се казва арпаджик, лук, кой както му казва. Ето. Тук слагам така. В България го бичим така. Тук падна. Да сложим тук долу-горе една голяма глава да стане лук. И ето, показах ви, сега не мога така да снимам и да работя, затова ще спра видеото. Моите кучета дошли тук.